в която всички ние идваме да се покланяме пред Царят на царете и Господ над господарите, този, който победи ада и смъртта, този, който е дошъл за да засипе делата на лукавия, този, който е дошъл за да вмени вместо наистина скръб, той да даде радост. Тази сутрин всички ние сме тук пред живият, възлюбеният, този, който не се вменя, както беше вчера, така ще бъде днес и той ще бъде завинаги. Амин. Тази сутрин нека да се справим да чуем част от Божието Слово. Словото, където наистина нахранва душата ни. Словото, където ни настъпъсва, през която наистина да преминем пред нашия Господ Исус Христос. Псалмопевецът Давид разказва нещо за себе си. Тази сутрин всички ние сме дошли не да разкажем наистина за някои други хора, но да разкажем за себе си това, което е нашата душа жадува. Псалмопевецът Давид разказва своето мнение, своето желание, своят копнеж, своят стремеж, своята жажда. И той казва нещо, от което казва наистина, дава един пример. Пример както Елена. Пример от едно животно, което всеки един от нас, когато има жажда, той трябва да дойде при Исус, за да изчерпи наистина вода за своята жадна душа. За да утоли своята жажда, ти трябва да търсиш кладенецът на твоята жажда. Кладенецът, чрез която наистина да утолиш твоята жажда. И псалмопевецът Давид казва, 42 псалом, както ерат пъти за водните потоци, така душата ми въздиша за Тебе, Боже, нека Господ да ни благославя. Тази сутрин аз вярвам, че всички ние сме жадни. Всички ние наистина идваме с купнеж, с желание да се срещнем с Царя и с нашето черпало, нашата вяра, ние да вземем и да прелеем живота си. Да прелеем живота си от благодат, да прелеем живота си от Неговото присъствие, да прелеем от живота си от Неговата радост, защото Той казва, радвайте се, и пак ще кажа, радвайте се, защото радостта в Господа е нашата сила. Сила, която наистина ни казва да преодолеем всеки страх. Сила, която ни дава да преодолеем всяко съмнение. Сила, която ни дава наистина да побеждаваме всеки ден, който е идвал против Тебе. Господ Исус Христос ни е казал, радвайте се. По всяко време радвайте се, защото Вие сте победители. А кое е това тази, която побеждава? Побеждава е нашата вяра. Защото вярата в Бога е сила, чрез която ние идваме да вземем нашето лекарство.